Маг Велина идва, за да ви каже, че това правителство няма да подаде оставка. Не го виждам да се случи. Тези хора са изключително нагли. Тези хора няма да пуснат така лесно кокала. Обаче реших да питам ChatGPT какво мисли той, дали това правителство ще подаде оставка. Ето, показвам ви тук какво го попитах. Имайки предвид поведението на Бойко Борисов и Делян Пеевски, вътрешно-политическата обстановка, както и протестите от декември, да, тук малко съм написала 1025-та, но ме е разбрал, на които се събират стотици хиляди хора. Според теб какъв е шансът правителството на България да подаде оставка? Това го пропускаме. Стигаме до анализа на шансовете. Краткосрочната оставка до края на 2025 година, както и аз си мисля, 15-25% според ChatGPT. Аргументите еврозона, бюджет и така нататък. Нали, уж прикритието, колко сме загрижени за хората, но реално прикриване на нашите собствени интереси. Отделно, че Бойко Борисов никой не се е трогвал от големите протести, които е имало неведнъж срещу него. Припомням ви 2020 година. Средносрочната оставка, т.е. през 2026, според ChatGPT, шансът е умерен. Това, което би увеличило вероятността, е продължаваща и нарастваща мобилизация, особено сред младите и градските средни класи. Това означава, че протестите не трябва да спират. Натиска срещу правителството не трябва да спира. Загуба на подкрепа в парламента, малко вероятно, той ги държи всичките. Външен натиск, пак малко вероятно, защото Урсула си дойде на митинга на Бойко. Те ще си го прикриват до край, според мен. Дългосрочната оставка вече шансът се вдига на 60%, но пак не е гарантиран. Това, което ChatGPT няма да ви го каже, че тия хора са нагледци. Те няма да го направят. Дори тези хора да не подадат оставка никога. Им остават около 3 години. 3 години не са малко, доста поразии могат да бъдат свършени, но 3 години не е завинаги. Все ще дойде един момент, в който тези хора щат не щат, ще трябва да отидат на избори. И тогава е важно всички да отидат да гласуват и да гласуват умно. Така че не се отчаивайте. Това не го казвам за да се отчаивате, а просто за да някакъв реалити чек, да кажем, да направим. Но това не означава, че натиска трябва да спре. Натиска трябва да е силен. Нека да им е гадно, нека да се чувстват зле, нека да се потят, да ходят бесни, да ни обиждат.